шаготи. Не, Коста. Тушка баранчика. В социальных сетях узнали о том, что проводится конкурс. И конкурс проводит Арбом. Мы и раньше с ними сотрудничали, поэтому в ленте выскочила эта информация, что есть конкурс. А я как-то раньше разговаривал с бабушкой. У нас есть бабушка, ей почти 80 лет, баба Иванца. И она мне рассказала очень старинный рецепт именно такого блюда, оригинального блюда. Суть этого блюда – это красивый баранчик. Вот представьте себе, насколько это важно, чтобы баранчик был молодым. И за неделю он набрал более 1000 просмотров. Мы задействовали 15 стран мира. Это все наши выходцы с села. Кто бы где ни находился, голосовали, ставили лайк. Все, кто меня лично знал, либо знает Колебабовку, протянули руку помощи. И вот мы сегодня собираем всех наших братьев-болгар у нас, чтобы показать этот красивый рецепт и поделиться с ними. Скъпи българи, намираме се днес в едно прекрасно българско село Колебабовка и заедно с един човек-легенда, който просвещава това село не по целия Льовски район, но и по цяла Молдова и България, заедно с Иван Ескимжи. Днес ще направим едно чудесно българско ястие, което се нарича, Иван? Печено агни по-хайдушки. По-хайдушки, да. И е първият етап, където го виждате как изглежда то цяло. Сега ние ще трябва да го нарежем на по-малки парчета, за да го затушим. И предлагам да започнем. Следващия етап, скъпи гости, това е разделването. Да посипиш чотката с сол, да се ражда добитък. В Тараклия също има такава традиция. Аз помня от дядото и бабата също правиха, когато разделаха месо, трябваше да се посипи тук сол. Да. Ето отгоре посипи. Така. И натрупай. Хубаво, всеки. Да има навсякъде. Да. Навсякъде. И го слагам тук на чотката. Сега, в Колебабовка основно са били брадвички, му казвам, малка брадвичка. Но идат технологии по-нови, използваме така, мачета, защото удара трябва да бъде резък и силен, да не остава цепенца. Кокъл не остава цепенца. Зато и предлагам да пробвам. Ще се опитам аз и след това ти. Ще пробвам, да. Добре ли? Добре. Още един път. Като истински професионал. Моля те да държиш едната част. Така. И аз ще дода от тук. Добре. Да взема втората. Сега тук имаме така наречено нъщова. И много старинна вещ. Тук около Александър. Огнея ще слагаме нарязаното месо. Трябва по кокъла, нали така? Да, по кокъла. И силен удар. Добре. Може още да повториш. Да. Добре, цели се. Ето такива парчета, големи. И задължително да има кокъл на тях. Защото като го вземеш подир, да имаш как да го държиш и да го идеш. Големи парчета се слагат. Изглежда много вкусно. Има традиция. Се казва, че опашката задължително трябва да се дава за стопанина. Защото тя е символ на благополучие, на голям урожай, на богатство. Но има и при нас една приказка. Дъртите казваха така: който ще целуни дупито, ще изяде опашката. Ние това няма да правим, но опашката ще е задължително на нашите гости, на стопанина, на всички ще я турим. Тя тук има и месо, и така жир, наречено лой. Лой. Опашката на стопанина! По традицията той трябва да се обжари. Затова предлагам тук да залееш оливо и имам една глава с лук. Тя се слага, като да няма миризма. Лука ще си вземе миризмата. Заливай. Добре. Сега олиото трябва да се нагрее, да гори, да пращи. Тогава хвърляме главата с лук, тя малко да се поужари и тя убива миризмата. Сега слагаме тази глава с лук тук. Тя трябва да играе, не те казвам, тя трябва да се запече. Ето, виж? Да. Начива да играе. И аз искам да пожелая много здраве и на тебе, и на вашето село, на българско село Колебабовка да процветава с такъв кмет, който не само кмет, и музикант, и кулинар,
и истински стопанин, който действително заслужава това, което всичко го правиш. Вярвам, че селото има голяма перспектива заедно с тебе. Така да изпием за Колебабовка, за всички българи по света и в Молдова. От Тараклия сме дошли с един екип, който също участваше в този конкурс, така и с хубави песни. И живея, и в сърцето се люлея, всички българи да могат Тараклия град да дойдат и да знаят този град българи живеят. А сега трябва да се извади и лука. Лука вече няма да трябва. Той си взе всичката миризма. Сега ти слагаш по едно или две парчета, не повече. Айде. Изглежда вече много апетитно. Това само за всички хора да се набият апетита. Апетита, да. Ние ще едем, те да гледат. Слагай другите. Патна коричка. Изглежда много красиво. И така напред. Млади милело, младини, младини, млади милело, младини, младини. Тук са ингредиентите, от които ще направим една кашичка, с която ще мажем това красивото месо. Какви са ингредиенти? Тук имаме червен пипер, черен пипер, летив и малко мюрдица, така наречената мюрдица, и сол. Да го нарежеш на малки парчеца и тук да го сложим. И ще вземем олио от там, тук и ще направим тази кашичка, с която ще мажем. Сега не бара с ръце. Ей, те. Те ли? Имаш кърпичка, като се изтиш, да имаш. Да се изтриеме, да. Все. Ето и достатъчно. Сега тази касичка трябва да се намаже всеки едно парче. И аз предлагам да си поизцапаме ръцете. Добре, айде. Ете, вземаш и мажеш всеки едно парче. Много добре. Какъв аромата тук. И прямо го мажеш. Да, аз имам предвид, че няма този аромат, който тук няма го усетят нашите зрители, но... Сейчас трябва да се вземе малко удар с ръцете след това. Това блюдо, което ние ще го направим, това българско ястие, ние ще нараним няколко семейства в село Колебабовка. Това ми най-много харесва. Да, знам, че има такива нуждаещи се в вашето село и с това българско ястие днес ще ходим към тях и ще им дадем малко да опитат това. Дано да стане. Вижте, гледайте. Да ни загори месото. Да ни загори месото. И сега се слага месото на редове. На редове. Първо кокала. Кокала, по-дебели кокали, да. Каквото намираш това и шийника. Егайте. Ребрата. Сатурят цели. Те само там трябва да дадат аромат. И честно, и лука. Да. Не са бели, така са турят. Айте, някой шума да попане, нали, за тая осен. Иван, в твой рецепт беше, че трябва да се сложи бяло вино. Можеш да разкажеш защо трябва да сложим бяло вино? Оригиналният рецепт казва, че не е вино, защото, нали, разбираш, в горите вино няма. Вода са слагали, но да бъде по-вкусно, нали, че имаме гости, използваме бяло вино. Това е бяло вино, направено в Колебабовка. В Колебабовка и вземаме първото място в района. Най-хубавото вино ще имаме възможност да го опитате. Сега ти предлагам да залееш половината. Половината, добре. Половината и те. Отгоре. На кръст. На здравие! На здравие! То приготовление свършва. Туряме му. Трябва да го затворим с капака. Да, с капака. Плотно. Добре, да ти помогнем двамата. Чакам. Колко време му трябва така, да стои над огъня, да се сготви? Оригиналният рецепт казва, че тук на ръба се слага гнила,
от то да се туши. Да се туши, да. Но сега няма да се цапаме пак, защото малко време има. Аз видях в видеото, вие слагахте. В Тараклия слагаха от брашно, правяха тесто. От брашно може. Ама ти в гората може ли да намериш брашно? Няма, да. Няма по хайдушки, затова не го правим всичко оригинално. Всичко да бъде оригинал. Сега 3 часа трябва да изчакаме да се сготвим. Най-добре 3 часа. Иван, ние с тебе направихме това, което ти го преподнеси на цялата публика, твоето фирменото блюдо на българите, които живеят в Колебабовка. Ти взе първо място. И както обеща Арбом, който вземе първо място, на него ще му връчим сертификат на 5000 лей, който този участник да си купи различни кухонни принадлежности, които той ще ги използва по своя лична цел. Но знаем, че у тебе има доста много благородна инициатива, което ти сега ще ни кажеш за нас. Чрез този конкурс доста стотици хиляди хора си чуха, че има такова село Колебабовка в Молдова, където живеят безарабски българи. Този сертификат е за тебе и в бъдеще да вземаш участие във всички наши конкурси, събития, мероприятия, които ги организира Арбом. Благодаря ти много. Виталий и Галина, искам от сърце да ви благодаря за това, че вие приехте участие в конкурса Богата българска кухня. Вие бяхте едни от първите, които записаха видео с български рецепти и ги разместихте под страничката на конкурса във Фейсбук на Арбом. След вас започна голям ажиотаж с участници, но ние своите обещания си ги спазваме и затова много се радвам, че приехте предложението да дойдете тук в Колебабовка, заедно с нас, с мен, с Иван, да направим блюдото, което взе първо място. Вие приехте пряко участие в това. Вярвам, че и в бъдеще вие ще следите за всички наши новини, които ги организира и конкурси, които ги организира Арбом и ще приемате участие. Вие винаги сте с нас, винаги помагате във всички наши инициативи и в бъдеще все така да бъде. Пожелавам ви здраве, късмет, просперитет и на добър път. И от Арбом, от Асоциация за развитие на българската общност в Молдова, искаме да ви дадем поощрителни подаръци за всеки един от вас. Галина, заповядайте. Виталий. Благодаря. Тук да покажем на нашите зрители какво ми дарим. Това е рецепти за българска кухня, рецепти, които са на български език, докарани от България и да можете да готвите още повече български ястия и да идваме при вас да ги опитваме. Да, също така ще ви дарим малко приправи български, шарена сол, също и червен пипер и чубрик, също докаран от България. Фанелка Арбом, може би га имате, а може не, но от сега ще га имате, Виталий, дръж. И малко подаръци за Галина за нея, но за тебе за втората половинка ти, нали, ще го подариш или на майка ти на втората половинка, също от българска роза, подаръци от България. Да, благодаря много. Благодаря много Асоциация на развитие на българската общност в Молдова, че направиха този конкурс за всички българи по Република Молдова. Този конкурс действително много значим да съобщи всички българи, да сме общи всички сме българи в Молдова, да сме една голяма семья. Искаме да ти връчим поощрителни подарък от Арбом, специално за тебе и за село Паркани, защото знаем, че това село, което спазва български традиции, така го правите и в бъдеще. Благодаря ти за участие в този прекрасен конкурс от Арбом. На всички с праздником, на примара на Колебабовка, огромный респект за тази среща и поздрави от село Паркани. Самая моя большая цель – это помочь детскому садику с посудой и, конечно, церкви. Мы сделали список в нашем селе семьи, которые социально уязвимые, и мы специальные контейнеры, мы им тоже часть мы попробуем и часть мы раздадим им. Это нормальное, благое дело. В нашем обществе это самое важное – заботиться и о тех, кто и старше нас, и о тех, кто дал нам жизнь. Это нормально. У нас есть вот по списку 7 семей, которые мы сегодня отнесем эти контейнеры. Ну и, конечно, представьте себе, более 12 населенных пунктов сегодня в Колебабовке соберутся, и мы угостим всех этим прекрасным блюдом.